Трябваше ли Роби Уилямс да дойде, британското посолство да разбере, да бъде замесено в тази история с поискания рушвет на пътя през Google Translate, което прави историята още по-мизерна и отвратителна, но показва усърдието на корумпирания да си иска това, което смята, че му дължат някакви хора. Пък някакви нахални англичани, нидерландци, какво се решили, че ще минат тук и няма да си платят ли? Сигурно такава мисъл на безнаказаност се върти в главата на мнозина, които и в четвъртък вечерта сте решили, че той Роби Уилямс не го изслушат. Не са и подозирали сигурно кого спират точно. Няма протекция, няма движение на пари нагоре или надолу, както е всеобщото мнение се насажда в момента. Откъде сте сигурен, че няма? Че няма трети с цигари вкъщи с 50 000 евро? Аз казвам, че нашето ръководство в момента се бори с тези стари наследени корупционни практики. Ви говори това нещо, всъщност, че ние наследяваме нещо и го продължаваме. Господин ние се бориме срещу това нещо. Че той се бори, но ако всъщност британското посолство не беше оказал натиск и това не бяха няколко от 22 камиона на Роби Уилямс, които всъщност, нали, всичките те са английски граждани и британското посолство не беше реагирало, ние в момента нямаше да сме тук и въобще нямаше да говорим 43 000 евро. Това значи, че не са единствените 5 камиона спряни. Добре, кажете вашата практика. Практика ли е това? Схема ли е наистина? Дават ли се по пътищата такива пари, за да се избегнат глоби? Не само се дават по пътищата. Това години наред ние многократно сме сигнализирали и от бранша и многократно водим диалози. За съжаление в момента няма с кой, защото Министерството и агенцията не работят за бранша, че всъщност има проблем. И той е огромен проблем.